В София се изсипват милиарди. Големите пари отиват за центъра, защото оттам минават всички и го виждат. От години Витошка е превърната в строителна площадка и чак сега се довършва, защото наближават избори. Цената е по-голяма от качеството, но нали все така си казваме? Крадат, но нали правят нещо? Време е да почнем да изискваме, а не да се задоволяваме с боза, както архитектите нарекоха Витошка преди време. А само на няколко километра на запад от лъскавия в кавички център не се живее като на запад. Квартал Факултета, 21 век, 2015 година. Липсват елементарни човешки нужди, хигиена, канализация. Време е гетата да бъдат превърнати в нормални места за живеене. Време е общината в София да възстанови своята жилищна политика. София не може да бъде град само за богаташите. В моя район Красна поляна се намират бившите виетнамски общежития, в момента пред събаряне. Не виждам никакъв проблем общината да изгради няколко жилищни блока там. Мите, че в София няма пари за това. Пари има, общински места има, но алчността на ГЕРБ е неизмерима. Спомням си от детството прекрасните места за отдих и спорт в моя квартал. Лебедово езеро, култово място в годините на социализма, където хиляди изживяваха своите прекрасни моменти. През годините на демокрацията изпя своята последна лебедова песен. Нима не можем да го възстановим. Въпрос на желание и правилно разпределение на средствата. Спортен комплекс Септември. Утвърдена школа, дала редица шампиони и възпитала в спортен дух поколения млади българи. За 25 години се превърна в буренясал символ на дясното управление на столицата. Нима не можем да го оплевим и възродим. Отнеха ни прекрасните места за отдих и спортуване. Върнаха ни назад в развитието на градската среда, но не можаха да ни отнемат трите стълба – знанието, вярата и духовността. Да ги възраждаме и развиваме. Аз вярвам, че моята партия, БСП, с едно ляво управление ще направи София едно по-добро място за живеене, достъпно социално и културно средище за всички столичани. Купуването и продаването на гласове е престъпление.